Хваляхме. Сега здравейте хора, ще играем с Алито Репо. Ще видите колко е забавно. Да залезе, че да иде на чешмата. Борко, Да, снимаш ли? да, снимам го. Какво? Тихо. Добре. Това човечци да набият. Чакай, седвам. Башая. Чакай. Башая има. Башая има. Чакай. Много си красив. Нападай го, бе! Не, бе, взимай топката, бягай, бе! Това с футболисти няма да стане, бе! Изложи го, бе! Много си красив. Виж, бе! Нападай го, бе! Башая има. Башая. Кой има? Башая. Не, бе, взимай топката, бягай, бе! Това с футболисти няма да Тихо е, стане. помер. Чуваш ли се, бе? Дай през Башая. Дай през Башая. Тихо. Тъмък. Брат, аз не се чувам. Чува се, бе. Тихо е, помер. Да ти! Че да ида наче. Отваряй! Отваряй! Бай, врата! Врата тук! Бухалка! Да помали! Ей, някой идва! Тихо. Вали някой! Не. Добре, давай да завръщаме. Дай. Махни. Как бягаш? Бе? Опа. За shift. Матка. Дай го тук. Няма да понали. Давай, влези. Давай тук. Изложи го, бе! Много си красив. Нападай го, бе! Не, бе, взимай топката, бягай, бе! Това с футболисти няма да стане. Идва. Виж го. Чакай.
Окей, тихо. Изложи го, бе! Тихо, тихо, тихо. Сядохме го. Марко, вижте ли е там? Няма никой. Чакаме ли? Да. Дай ти пред мен. Ти пари. Дай същата си ти. Ето го. Дядо Коледа е педерас. На децата дава книжки, на майките... Опа, дърти големи негърски пишки. Имаш ли видео, бе? Да, снимам. То си идва. Колелото ти. Да карам колелото. Да карам колелото. Идва ли, бе? Марко! Идвай! Трахме! Ето го! Идвай! Идва ли? Тихо е, побягам! Майка ти да еба слаба. То се разплюка. Дошли пърдни! Марко! Ади нямаш толкова да се изкрещиш с цяла сила. Нямаш толкова да се изкрещиш с цяла сила. По-силно. Абе, просто иска право да ме избива и това никой е номер 2. Изкрещи се с цяла сила, моля те. Ти къде си, бе? Тук съм под някаква маса. Моля те с цяла сила, Къде изкрещи. е маса, бе? Изкрещи се, моля. Защо? Искам за видеото да чуеш как се чува. Помощ, това ме напада. Ама къде си? В коя стая си? Под маса съм. Аз съм пред Коя него. стая? Пред него съм. Не си при него. Дома затрепа. Ади, виж, чакай, не дей да почваш игра, искам да видиш клипа.